Еньовденският ритуал по традиция изпълняват жените и момичетата, които участват в клуб хоро към читалище Орфееви гори в Смолян. Всяка година в навечерието на празника те се събират в село Горна Арда, берат билки и свиват еньовденски венец, с който посрещат слънцето. Всички сме заедно, облечени в бяло, с надежда да посрещнем слънцето, да оплетем венеца с 77 билки и половина, да си направим венчета, да се нарекат момите за любов, здраве и щастие. И така до следващия еньов ден. Откачихме стария венец от вратата, над вратата на танцовата зала, носим го със себе си, за да го пуснем по вода и всичко, което се е натрупало от през цялата година, лошо, водата да го отмие и да го отнесе. Не случайно ритуалът е част от фестивала на дивите цветя, чиято цел е да популяризира уникалната родопска природа, ценните билки и растения в планината, природосъобразния начин на живот на местните хора. Затова еньовките и гостите на фестивала бяха посрещнати с нощи в село Арда с натурални продукти. Жителите на селото бяха изнесли най-различни сладка от боровинки, горски ягоди, шипки, с които нагостиха пристигналите. Това е празник, който го провеждаме вече трета година. Събираме много народ, много сме радостни, защото туристите идват и се радват на благата, които природата ни е дала. Там има швепс от маточина, швепс от бъз, също продукти, които местните хора ги използват. Вместо да купуват газирани неща, в които има много химия, те ползват чисти натурални продукти. Затова са здрави, затова родопчените живеят до 100 години. Фестивалът продължава в следващите дни с най-различни ателиета, в които децата ще се занимават да нижат маниста, да рисуват и да изработват цветя. В събота село Смилян ще е домакин на фолклорно надпяване, а в неделя 26 юни празникът се пренася в Могилица. Домакините са подготвили богата програма, а акцентът ще е специфичен – пътят на вълната, представен в голямо пано. Там сме заложили нашите символи в Могилица – река Арда, моста, римския мост, който е над река Арда, логото на Могилица, кулата на Гушеве конак, всичко това е в самото пано. И сме плели от естествени такива прежди цветя, които са из района на Могилица, и всеки посетител на нашия празник ще има удоволствието да сложи по едно цвете в паното, което искаме да остане като традиция за следващото поколение. Всяка година ще надслагваме на това пано, което цветя харесаме из района на Могилица. Гостите ще могат да опитат традиционна храна и да се научат да играят кръшни хора.